уличка вдясно. И в началото на 20 век вече е било необходимо града да се модернизира, макар че е съществувал проект още от края на 19 век за създаване на улица Гран Вия, тъй като тя е завършена тук към средата на 50-те години. Високи здания. Даже за времето си мадричани са мислили, че това са небостъргачи, тъй като за времето си височината на тези сгради вечерно време към 9-10 часа и много мадричани идват на това място, за да видят любимите си актьори. Виждаме, че има и други кина по тази улица, тъй като тази улица е съсредоточен културния живот, туризма. Тя е и търговска улица. Заведенията по тази улица са заведения за бързо хранене. На времето имаше и по-хубави ресторанти, които изчезнаха, защото тенденцията е по тази улица главно да има заведения за бързо хранене. Сега виждаме вляво, погледнете пред нас. Съществуват тези тесни улички, за които говорим, че са типични за Стария Мадрид, тъй като от двете страни е Стария Мадрид. Дясно тази част на Гран Вия. Всяка сграда има своята собствена красота, както виждате. На римската богиня на плодородието Сибила. Тази част на Мадрид е създадена в края на 18 век. Площада Сибелес, вдясно булевард Прадо и следващите площади с фонтани. Това е така наречената зона на просвещението, която е създадена в края на 18 век, края на Мадрид, понеже по това време тази зона е била краят на Мадрид. Улица Алкала, която виждаме пред нас, започва от централния площад Пуерта дел Сол и тя е една от най-дългите улици. Сега като тръгнем към Сибеле, ще видите също така вляво една много интересна. И сега вече виждаме Сибеле. И надясно, от тук надясно започва зоната на просвещението, както ви казахме. Ние после ще се върнем в тази зона и ще я разгледаме по-подробно. Сградата, която е срещу нас, е сградата на пощата, или, както я наричат мадричани, Nuestra Señora de las Comunicaciones, Нотр-Дам на комуникациите. След това наследниците й го продават на испанската държава. Става обществено здание. Преди това тук се е намирало Министерство на войната, така се е наричало по-рано, Министерство на войната. Сега тук се намира Генералния щаб на армията. И сега големите испански ерудити е Националната библиотека, построена в края на 19 век. И сега се намираме на площад Колумб. Виждаме паметника на Христофор Колумб, неоготически стил от края на 19 век, а от другата страна в 70-те години на 20 век са добавени съвременен стил, големи каменни блокове, които символизират корабите на Колумб. След това на връщане ще минем по другата улица и ще ги видим по-добре. Сградата, която виждате вляво, изложба на открито на съвременни скулптури. Най-известните испански скулптори от 20 век са сложили тук по една своя скулптура. И герой на това време, Гран Капитан, това е кралицата в края на 15 век, която обединява издания на банки, издания на застрахователни компании, най-известните стадиони в света. Да. И сега отиваме към площад Кастия. Това е площада, на който са построени тези две наклонени кули през 90-те години. Започва строителството през 1990 година и завършва 1990. Мадрид е град, с който се строи много интензивно, много бързо расте, много престижна, скъпа.
Тук в тази част на града цената на квадратният метър надхвърля средната цена. Средната цена е около 5000 евро на квадратен метър. Недвижимостите в Мадрид беше специално на жилищните. По време на едно такова празненство изчезна лявата ръка на богинята и трябваше да се реставрира. Решиха да вземат охранителни мерки, заграждат фонтана с железни конструкции и дебело стъкло. И макар че предишния път имаше големи протести от страна на всички, този път го възприеха съвсем нормално. Капитана на отбора Раул го качиха на един кран, една кабинка на един кран и от високо постави на богинята един шал с надписа на Реал Мадрид. На легенда, но е истински случай. Това е един от творците с духове, които съществуват по света, тъй като той запустява след смъртта на неговите собственици през 30-те години на 19 век. Сега тръгваме по Алкала, не по Гран-Вия. Решава да живеят заедно, но без интимни връзки. Така или иначе, тук трябва да се спре и да само да слезем. Спирате, слизаме и заминавате. Само че трябваше преди тук с спирки,